Стефан и Иван – опитните професионалисти, които се разбират с поглед. Трябва да сме перфектни. Нали знаеш, прецеждане. Задължително. Слагам соса. Двамата вдигнаха летвата високо още с първото си готвене. Прекрасно сготвено телешко и чудесна еспума. Но бързо се спънаха в нея. Този сладолед не беше приготвен от вас. 2. Да, Иванка, всичко е наред, няма проблеми. Мачкаме, готвим. На война и в любовта, нали знаеш, че няма правила. Затова сме тук. Бавно и мъчително да ги отстраняваме един по един. И продължавате в моята кухня номер 1. И Стефан и Иван продължиха с победната серия с образцово готвене. Има идея, вкусно е, приятно изненадан съм от вас. Мачкаме. За мен грешки няма. И това ви поставя на лидерска позиция. Няма да се отпуснем. Вие преминавате в следващия кръг, без да припарвате в кухнята. Това е най-добрата вечиния в този сезон. 10! Стефан и Иван са финалисти в първия сезон на моята кухня номер 1.